Преподобни Роман Сладкопевец. Преподобни Роман живял през петия и през първите 10 години на 6-я век. Той бил клисар в Цариградската църква Света София. Бил неграмотен, но се отличавал с добродетелен живот и с ревност към църквата. Патриарх Евтимий 489-495 година го обикнал за крутостта и благочестието му. На това завидели някои църковни служители. Присмивали му се, че бил неук. Казвали му, че щом не знае да чете, няма право да служи заедно с тях в храма. За да го огорчат още повече, те направили опит да го изложат. На тържествената вечерня срещу Рождество Христово, в присъствието на императорското семейство и на огромно множество богомолци, те завели Роман в средата на храма и му дали богослужебна книга да чете. Роман нищо не можал да прочете. Засрамил се. След службата той останал сам в просторния храм. Застанал на колене пред иконата на Света Богородица, молял се и плакал дълго. Късно през нощта, уморен от дългата и пламенна молитва, задрямал. На сън му се явила Божията майка и му дала свитък. Заповядала му да го изяде. Пробудил се, изпълнен с неизказана радост, почувствал, че разбира свещеното писание и че душата му е пълна с дълбока мъдрост. С сълзи на очи благодарил на своята небесна учителка. Рано на другия ден с весело сърце той отишъл в храма. По време на светата литургия, когато църковните служители трябвало подред да пеят, той застанал на средата и със сладък глас запял: «Днес Дева ражда свръхестествения и земята поднася пещера на непристъпния. Ангели с пастири славословят, а мъдреци с звездата пътешествуват, защото заради нас се роди отроче младо пред вечния Бог». Патриархът с почуда слушал песента. Когато Роман престанал да пее, извикал го през себе си и го запитал откъде е научил тази дивна песен. Роман разказал как го просветила небесната учителка. Църковните служители се засрамили от своята постъпка и поискали прошка. Патриархът ръкоположил Роман за дякон и той започнал да учи тия, които по-рано го укорявали в невежество. Свети Роман написал много кондации, които и сега се пеят в църквата. В 510 година той починал в дълбока старост. Светата църква го възхвалява, като го нарича сладкогласен. Тя му пее: «Роман е премъдри, като си се украсил от младини с божествените добродетели на духа, станал си предчесно украшение на Христовата църква. Блажени, с пение ти си я украсил прекрасно. С мъдри учения и прекрасни песнопения ти обилно храниш мислите ни и ни изпълваш с божествена радост. Романе, сладкогласни».